Thank you.
Добър ден, скъпи гости, и добре дошли на това друго тържество. Днес за всички вас и за вашето добро настроение ще свири оркестър Бисери с ръководител майстора на кларинета Младен Малаков.
i za vaše dobro nastrojenje, što je popularna narodna povica, Slavka Kalčeva. Prijatni minuti s orkestar Veseli. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Райна. Thank you.